Така изглежда стенен хотелския плик SKU 240016 на марката VITAC. Лампата е с Cree диоди. Това е осветителя на лампата, който може да се върти и да се насочва, а той всъщност осветява тази чашка. Лампата е и с USB и USB-C, предвидени за зареждане на телефон или някакво друго устройство. Лампата е предвидена за поставяне до легло на нощно шкафче, обикновено в хотелите. Предлага се в бял корпус основа и черен корпус основа. Има и ключе за включване и изключване.